Псалом 119, буква Цади. Праведен си ти, Господи! Прави са Твоите присъди! Постановил си изявленията си с правда и превъзходна истина. Моята ревност ме изяде, защото противниците ми забравиха Твоите думи. Твоето слово е твърде чисто, затова слугата Ти го обича. Нищожен съм и презрян, обаче не забравям Твоите заповеди. Твоята правда е вечна правда и законът Ти е истина. Неволи и утеснения ме постигнаха, обаче Твоите заповеди са моя наслада. Твоите изявления са праведни до века. Вразуми ме и ще живея.